Ако се натъжат или пък оттечат, отивам в джамбо и в миг си връщам радостта. Семейството плени за стъпните цени, за всички до един джамбо магазин любим. За играчките сме ние. Ясно е и всеки знае, джамбо на играчки рай е домът той на много радости и игри. Не може да се скрие, играчките сме ние. Ела в джамбо ти и на мига се убеди. Отворихме и в Русе!